Здравейте! Дали се чува добре? Имаме. Да, вече стана време да видим. Дам още минутка-две. Кой ще се включи? Аз ще започна с моето представене. Казвам се Божана Нешева и съм днес с вас в ролята на инструктор по нейрографика. Това е доста интересна и мощна техника. И първото, с което ще започна, е представяне на самата техника. При нея правим линии, обикновено с маркер. Надявам се, че си подготвили листове А4 или А3. Ето, аз съм с един А4. Основната рисунка аз ще правя на А3, за да виждате по-добре. А вие, както искате, както го усещате, такъв формат изберете на листа. При нейрографиката прокарваме линии с обикновено работим с маркер, който е тъмен, ярък, категоричен, контрастен. И всяка линия, която прокараме, представлява наша мисъл. И тя се движи, даже формулата е натам, на където най-малко очакваме да я видим. Сега на това рисуване, който не е запознат с техниката, може и да се затрудни, но следвайте моя пример и опитайте. Опитайте с рисуването, ще ви става все по-лесно. Тук е примери как може да се движи линията. И когато имаме пресичане на линейки, това, което можем да направим, е да окръглим местата на пресичане. Това намалява напрежението и ни помага да откриваме решения. Защото линиите представляват нашата мисловна дейност и когато противоречиви идеи се сблъскват и се пресичат, ние ги виждаме доста често като конфликт. А с лека промяна на нагласата можем да ги видим като възможност. И този процес в нейрографиката се нарича нейрографиране или окръгляне, когато намаляваме напрежението. Повтаряме линията. Това е наша мисъл и идея, които избираме да следваме. Защото от многото мисли, които се лутат в нашето съзнание, ние избираме някой от тях, даваме им сила и ги поддържаме, за да доведат до някакво действие и да се реализират в нашия живот. Днес празнуваме началото на новата лунна година, която се разминава с това, което считаме за нова година в западния свят и по което са календарите, които използваме в ежедневието. Тя е много повече свързана с реалните цикли на природата, а не с
човешкия, ежедневен и подчинен на нашето ежедневие и на нашите нужди свят. Повече свързана с природата. И по този календар сега настъпва годината на дракона. И днес ще рисуваме тази година. Ето, тези линии, които направих сега с демонстрация, представляват, бихме могли да приемем, че представляват обикновеното ежедневната ни представа за време като линейно. То има начало и някаква посока от миналото към настоящето и от настоящето към бъдещето. И сме свикнали днешно време нашите проекти, когато ги обмисляме, да ги виждаме така. Как ще се развият във времето, като едни линейки. И това биха могли да бъдат 3 мои проекта, които искам да развивам във времето. И ето как биха изглеждали. Но има и друг начин на възприемане на времето. Цикличен. И, например, ето сега тази година, която започва година на дракона, освен, че можем да нарисуваме като една линейка, която идва от предишния знак на заека и минава през периода на дракона и отива към змията, ние можем да вземем този отрязък от време и да го нарисуваме по друг начин. Като кръг. Че това ще бъде нашата година. Това е нашата година от гледна точка на природата и на цикличността в нея. Тук, в този кръг, биха се разпределили сезоните. Можем да го разделим на 4. И във всяка една от тези части да помислим какви проекти бихме заложили и как те биха се реализирали, какви ресурси ни трябват, как биха били свързани помежду си. Ето това са, например, неща, които бих планирала за първите 3 месеца от годината. И те ще изглеждат, времето ми за тази година ще изглежда така. И ви предлагам да рисуваме нашия дракон също в кръг. И да нарисуваме нашата година като помислим с възможните различни проекти, които бихме осъществили в нея и нещата, които очакваме да ни се случат, а може би просто ще усетим, че на листа там трябва нещо да има, дори да не знаем точно какво ще бъде, и да нарисуваме дракона, който задвижва този кръг. Енергията, която идва от Вселената, има своя характеристика и се отразява на нашите решения, може би до някаква степен на настроението ни, на гласа ни, настройката ни към нещата, които ще се случват. Надявам се тази кратка демонстрация на техниката на нейрографиране много бърза, защото днес може да рисувате и съвсем свободно. Няма проблем. Ако не я чувствате още като нещо, което искате да опитате, рисувайте свободно, интуитивно. Ще рисуваме в режим нейроарт, който позволява много повече свобода. Така че можем да преминем вече към листа или вие да продължите, ако сте рисували до сега с мен, може да продължите върху същия лист. И според западната култура, цвета на годината, която ни предстои, би бил прасковен, а нещо между розово и оранжево. В феншуй традицията се очаква това да е изумруден цвят, зелено, защото драконът, който тази година ще бъде като енергия в нашата година,
е дървен, на елемента дърво, което в фъншуй се има предвид живото дърво. Дървото с корени, с своите клони. Да, в интериора то бива представено от мебели и украшения, които са изработени от дърво, но то е и растенията в саксии. Живите растения също са на този елемент. Така че нашия дървен дракон, ако искаме, можем естествено да го усетим като направен от дърво, но също така носи енергията на растящите зелени спътници наши, представителите на царството на растенията. Така, затова аз избирам зелено и рисувам кръга на моята година. Усетете в листа колко голям е кръгът на вашата 2024 година на дракона, като в кръга влизат нещата, които са планирани, в момента ги възприемаме за възможни да се случат тази година. А извън кръга всичко, което нарисуваме, там са нещата, които може би са извън нашия контрол. Те ще помагат, те също са ресурси. Така че не се приснявайте, ако не се чувствате комфортно да нарисувате много голям кръг. Може би външните ресурси тази година ще ви помагат повече. Така. Тук имам включване в чата. Надявам се, че ме чувате. Няколко ми даде знак. Бих била много благодарна. Така, а в това време продължавам да рисувам. Още от сега си окръглям. Оглеждам този кръг и мисля как бих сложила моя дракон. Така, че да задвижи това колело на случванията, които очаквам през годината. Китайският дракон лети, но не винаги му рисуват крилата. Така че, ако искате рисувайте крила на вашия дракон, благодаря. Имам съобщение, че се чува добре. Благодаря. Супер. Така. Да видим този дракон как може да завърти, така да седне да се разположи в кръга на нашата година, така че да върти по най-полезен начин за нас кръгчето. На иерографиката хубавото е, че можем да повтаряме многократно линиите и не е задължително първата линия, която нарисуваме, да остане като край на ето сега рисуваме едно кръченце. Като краен силует на нашата рисунка. Това е все едно, представете си, винаги да се хващате за първата мисъл, която ви дойде. Ми не правим така. Понякога почваме да мислим по един проект или един проблем и оставяме повече мисли да дойдат и избираме най-полезната за нас, когато можем да обмислим нещата. Рисуваме ни кръченца на дракона. Интересно как инстинктивно аз поне започнах от кръчетата. Явно имам нужда от добра основа и някаква посока за това, което ще се случва за мен през тази година. Дракончето е стъпило и върти моето колелце на случванията за годината, както когато сме във фитнеса и ходим по пътечката и създаваме енергия. Така, да видим на къде. Сега оглеждам горната част от листа и мисля, на къде е обърнат моя дракон. Може да гледа към нас, може да гледа и напред. Майче моя ще гледа напред. Тук някъде ще му бъде ученци. И решавам да му направя един дълъг нос
Моят дракон ще си вре носа някъде, дори където не му е работата. Ще си вре носа навсякъде и ще знае много. Ще е информиран, за да ми помага да взимам добри решения. Отворена уста, да бъде добър комуникатор. Тази година аз искам да имам тотем помощник дракон, който е добър комуникатор. Няма да му слагам много зъби, но не искам и да бъде без зъб. Дракон на моята година все пак ще си има и зъбки. Защото зъбите какво помагат? Помагат да можем да усвояваме добре храната. Храната може да бъде ресурс, който използваме. Правя окото голямо, като се сещам в момента за приказката за червената шапчица, когато тя отива да пита вълка и го пита: защо са ти толкова големи очите? И вълка й казва: за да те виждам по-добре. Така че когато нарисувам по-голямо око на моя дракон, надявам се да вижда добре. И друго много интересно нещо си мислих, когато рисувах пробно дракончета. Не е лошо да му сложим ухо. Защото има едно същество митологично, в което проблема му било, че не може да чува напътствията от божествените същества и затова то правило не е много умни решения и се считало за глупаво. Затова да не бъде моя дракон глупав, ще му нарисувам и уше. Това ви предлагам да нарисувате и на вашия дракон, за да може той да ви чува, да чува вашите нужди и да може да отговаря на тях. Значи може да изпълнява и желания. Дракон, който може да ни чуе, може да изпълнява желания. Сега си рисуваме един тотем за тази година. Духовен помощник, водач, който е добре да чува нашите желания. И да чува напътствията от висшите сили също. Така. Добре, мога да сложа малко украса около главата. Например, да видим сега. Това принос, аз смятам, че са рога. Мога да сложа други декоративни, сега ги слагам като декоративни елементи. Какво може да е? И мисля какво може да е това. Това е интересно в нейрографиката, че е добре, когато усещаме нужда да поставим някаква форма на листа, въпреки че сме в режим нейроарт и спокойно можем да слагаме формите там, защото ни харесват. Това е достатъчна причина. В философията доста често се казва, че красотата е истината. И следвайки истината, трябва да получаваме естетическо удоволствие. Съответно, там, където получаваме естетическо удоволствие, има истина. И това е нашата истина. Ако усещаме, че дракона има нужда от някакъв елемент, то това значи в този момент е нашата истина. И това е така. Вида няма точно обяснение. Добре, обяснението да си ги дадем за себе си. Смятам, че това са, за мен, поне като ги гледам, приятни емоции, които искам да си доставя тази година, които да подхранват моето усещане за красота. Това може да са, например, бъдещи теми и семинари с нейрографика. Мога да се свържа с други колеги, да ги поканя да направят също варианти на дракони. Имам желание да направя и още рисувания, да рисуваме различни митологични същества, които са подобни на дракона от нашата митология, както е ламята, халата. Да потърсим да се свържем и с тяхната енергия, празнувайки
дървения зелен изумруден дракон на 2024. Рисувайки неговите аспекти, проверявайки как ще се чувстваме, какво ще се промени за нас. Може да повтаряте линиите, докато започнат да ви харесват. Така. Какво друго ми трябва от този дракон, за да се задвижи колелото? Колелото на моя късмет за тази година. Ще му направя, например, едната лапичка. Също да помага и да се движва. Той дори ще се протегне извън колелото на възможните неща към невъзможните, за да извади нещо полезно за мен оттам. Да вкара неща, за които възможности и ресурси, за които аз още не знам. Все още изграждам моята композиция. Търся какво друго ще ми бъде нужно. Опашката на дракона. Доста често в опашките на митологичните животни се крие магическа сила. Затова не е лошо да обърнете внимание, да погледнете този ваш дракон, каква опашка би имал. При истинските животни опашката доста често служи за пазене на равновесие. Така че, обръщайки внимание на опашката на нашия дракон, ние празнуваме и почитаме, осъзнаваме, подсилваме равновесието в нашия живот. На летящите, помислете за животни, които летят, дори да не са птици, колко често те използват опашките си, за да направляват своя полет. Така че за полета на мечтите ни през тази година е важно да нарисуваме добре и да обърнем внимание на опашката на нашия дракон. Тя може и да е малка, не е нужно да е голяма. Важно е да бъде силно. Доколкото виждам обаче, според мен образът е обърнат. Няма да опитам да се въртя камерата. Го вкарам в кадър. Секундичко. Готов е дракона. Чудесно. Продължаваме. Надявам се това да не ви е затруднило. Ето опашките на дракончето. Проработвам отново лапките. В нейрографиката има едно правило, че колкото повече линии прокарваме, толкова повече разбиране вкарваме в нашата тема и повече варианти получаваме за решение, повече енергия и повече ресурси. Затова, например, сега аз търся по гръбчето на дракона къде да поставя някакви декоративни елементи за ресурси. Защото гръбчето се явява гръбнака и дори имаме такъв израз, помислете, че нещо или някой човек се явява гръбнака на дадена организация или проект. Така че е важно да обърнем внимание и да прокараме линии, които да подсилят гръбнака на дракона, който ще задвижи колелото на късмета. Нашия късмет. Дракончето има една лапичка.
Мога да нарисувам другата му лапичка и да помисля какво бих искала тази година повече за себе си и да го нарисувам. Дракончето може да го държи и да ни го подава. Какво би било това? Аз още не съм сигурна. С това ще го нарисувам като кръгче. Това е някакъв дар на добрия късмет за тази година. Нека това е дара на добрия късмет. Вие, ако имате конкретно желание, може да го нарисувате в ръчичката на дракончето. А още от сега, тук е моето бъдеще, бъдещите проекти. Ще прокарам няколко линии, устремени на там, защото чувствам нужда там да има нещо. Мога да нарисувам. В нейрографиката никога няма да сбъркаме, ако нарисуваме кръг. Когато се чудим какво да нарисуваме, кръга е винаги добра идея. Мога да нарисувам един кръг, който ето тук така. Светлото бъдеще. Това е светлото бъдеще и мога да го нарисувам точно като слънце или като звезда, звезда на желанията. Внимаваме с звездите, защото в нейрографиката триъгълника внася движение, но може и да бъде повод за конфликт. Така че, когато не сме опитни в това, не сме го рисували, не сме минавали курсове за обучение, по-добре да в свободните си рисунки да избягваме триъгълници или ако те се получат, да ги нейрографираме докато умекнат. И затова моята звезда и рисувам повече като слънце, което мога да свържа по някакъв начин с лапичката на дракона. И рисувам като едно слънчице, което е безопасно, красиво за мен. Източник на положителни емоции. Тъй като започнах от кръчетата, още от самото начало, явно имам нужда от някакво заземяване и от чувство за по-добра опора, сигурност. Откъде започва тази година, какво се е случило преди, как да използвам предишния си опит по най-добрия начин за себе си. Ще прокарам още няколко линии в долната част на листа, за да положа една по-добра и стабилна основа. В тази част мога да нарисувам и сърчицето на дракона. Някъде тук. Източник на любов. Искам да си нарисувам малко любов за тази година. След това тази фигурка може да се слее в картината, но аз знам къде съм я поставила и защо е там. Така, до голяма степен с композицията съм готова. Надявам се да успявате. Не се притеснявайте, ще има запис на заниманието, както и ще можете да си довършите рисунката по-късно. Ето, имам остри ръбове, предпочитам да ги свържа. Така. Добре. Още от сега мога да поставя цвят, да започна с цвета. Готвям си няколко молива зелено, малко, може би синьо. Когато отцветявам нейрографиката, процес се нарича архетипиране. И от
многото линии, които имам на листа, избирам някой от тях и изграждам форми и силуети с тяхна помощ. Когато започвам да виждам формата, мога да избера да добавя още линии, мога да използвам и по-тънък маркер или фломастер, за да добавя. Имам нужда от някаква още допълнителна енергия в врата на моя дракон. Към тук да е светлата страна. Да видя. Може да му сложа люспички. На шарана, например, за Никоден, люспите ги ползваме за талисмани, за пари, за финансово благополучие. Затова можем сега да си нарисуваме люспички на нашия дракон, за да привлечем финансово благополучие. Те са и защита, и красота. Те придават биха могли да бъдат в различни цветове и да изглеждат красиви. Може да се ги наречете, например, за привличане на партньор. Защото не знаете, че някои животни получават определена окраска, когато са готови да създадат семейство и да намерят подходящ партньор. Така че вашите люспи могат да бъдат за партньор. Моите, като ги гледам по-скоро за финанси, ще бъдат. Но това е по наш избор и наше усещане. Може да сложите няколко и да проверите как ги усещате и каква асоциация ще направите с тях. Аз тук виждам някаква форма, която преминава през тълцето на дракона. И я усещам като някакъв знак за принадлежност. Че това е знак за принадлежност към някаква общност, която може да е важна за мен да се чувствам подкрепена. Ето тази принадлежност при мен идва и малко към сърчицето. Отсветявам си я синя. И моето обяснение е, че това би била за мен връзка тази година с подходящи хора, които си бъдем взаимно полезни и да осъществяваме различни проекти. Ето може да продължи и нагоре. Вие може да помислите, например, че това може да е проект, нещо важно за вас, върху което ще работите тази година и то ще докосне вашето сърце. Ще го правите с голямо желание и ще го правите от сърце. Или ще е свързано с работа, с взаимоотношения, с изкуство може да е, или някаква кауза, която тази година ще можете да реализирате. Много интересно. Сега доста често ни казват, няма гражданско общество, никой нищо не прави за ближните, за благото на всички. Това не е точно така. Ако човек има желание, може да открие много различни каузи, към които да се включи по различен начин.
да им стане посланик или с своите способности, това, което прави, да допринесе, което може да е всичко. И можем да, не е задължително да е голяма обществена кауза, можем да помагаме на наши близки в труден емоционален момент за тях или с техния бизнес, с съвети, да им препоръчваме как могат да подобрят това, което правят. Или ако са вече достатъчно добри, просто да ги хвалим понякога и добрата дума може да бъде проект сам по себе си и да има огромна стойност. Интересно за драконите в зодиака, че това е единствения фантастично същество, което се появява. Всичките останали знаци са реални съществуващи животни, но ето има един знак, който е малко по-особен. И ние тази година сме точно под такава енергия. В китайската митология доста често дракона е различни стихии на има на водата, на въздуха. Този конкретно е на дървото, който застъпва тази година. Така че това е един господар на стихиите. Можем да помислим в днешно време с природните стихии нашата цивилизация толкова се справила, че вече даже започва да става проблем този опит да се контролира постоянно климат, природа. Не можем естествено да ги контролираме напълно, но нашата намеса не винаги е толкова благотворна, колкото ни се струва. Вече започва да се вижда, че човешката намеса започва да тежи на природата. За това ето имаме възможност сега, тази година, която е под такава енергия на същество, господар на стихиите, да се надяваме, че ще донесе повече екологично равновесие. Без крайности, които да твърде много да влошават и затрудняват човешкия живот, а просто една хармония. Нито за опашчетата да я проработим за още хармония и баланс на стихиите. Да се надяваме на тази година и на хубав климат, по-близък до нашите очаквания и условия, които биха били добре за видовете, които вече съществуват, животни и растения, за земеделието, особено това, което е естествено, природосъобразно, което не изтощава земята, а я облагородява. Защо не да облагородяваме земята? Например, в Библията човек, като е създаден да се грижи за райската градина. Че ние можем да имаме такава функция, не да разрушаваме, а да превръщаме земята в райска градина. Ако някой се занимава с някакво земеделие, има си градинка, има си цветенца в саксийки в къщи, ето възможност да направи райска кътче от рая. Кътче от рая в своето обкръжение. Да. Ето това като година на дървен, на елемента дърво, на дървен дракон. Много подходящо, ако нямате живи растения вкъщи, да си намерите и завъдите такива.
не всички, някои хора се опасяват, че биха растенията променяли по някакъв начин въздуха в дома неблагоприятен, биха изпускали някакви вещества. Може да проверите специално кои растения имат благотворно влияние. Някои чистят въздуха, обират, ако се получи наличие на някакви вредни химични елементи, могат да ги оберат, да ги абсорбират. Например, ако ваши съседи правят някакъв ремонт и има изпарения от бои или нещо подобно, стайните растения могат много да помогнат. Формалдехид си спомням, че събират и абсорбират и други химични елементи. Така, добавих още линии. Мога да продължа с цвета. Може да използвате и щриха по интересен начин, като работите с моливи. Няколко златни люспи искам да сложа на този дракон. По източната традиция цветовете на елемента дърво и въздух доста често се говори за тях заедно. Защо? Много интересно. Там по-скоро елементът е вятър. Защото ние няма как виждаме вятъра. Как разбираме, че има вятър? Като гледаме клоните на дърветата. Така че вятъра и дървото са свързани в тези традиции и цветовете им са зелено и светло-синьо. Така че ако искате, можете да направите частично вашия или естествено изцяло вашия дракон и син. Или, може би за вас, елемента на тази година ще се проиграе по друг начин. Това зависи в голяма степен от рождената ви карта, как ще ви въздейства на вас такава енергия. Дали е добре да се гамурнете в нея, да приемете каквато е, или да се опитате да я балансирате и преработите по благоприятен начин за вас си, с някакъв друг елемент. И тогава е възможно усещането за този дракон за вас да е съвсем друг цвят. Въобще не е задължително вашия дракон на 2024 да бъде зелен. Може да се окаже друг цвят. Ето сега, отцветявайки, навлизам в някаква зона, която нямам достатъчно линии. Взимам отново маркера и си рисувам. Вкарвам някакво разбиране. Коя част е в гръбчето на дракона, но в зоната по-скоро на корема. Особено най-вече знам за японската традиция, но предполагам, че в източната също. В зоната на корема се намира нашата сила. Там е тази зона Хара, точката Хара, която до някаква степен се застъпва с трета чакра от индийската традиция, но е най-важната за нашата жизнена сила. Така че в момента аз дорисувам нещо в зоната на Хара, на моя дракон. Неговата сила. Дава му още сила. Силата да реализираме различни проекти. Също така в зоната на стомаха ние преработваме храната, ресурсите. Ресурсите, с които живеем, материалните, защото естествено има и енергийни, и духовни. Ресурсите, с които живеем и съществуваме, минават през стомаха. Храната, която поемаме. Така че наистина нашата сила може да се каже, че идва оттам енергията ни, жизнената, на физическо ниво. И може да му обърнете внимание на тази зона на вашето драконче. Ще отделя вече
главата и този нос, който е любопитен и се вре навсякъде. Да, свързано с вятъра и дървото са новите идеи. Новите идеи идват в азиатската традиция по вятъра. Затова този дракон, ние може би си мислим, дървен, дървените неща са статични, ние казваме какво стоиш като дърво, няма ли да направиш нещо. Само, че в азиатската традиция не е така и тук имаме възможност, рисувайки, да заложим такова послание към нашия дракон тотем, каквото усещаме в момента. Тук му сложих малко розово. Сега искам тези декоративните, красивите му елементи да ги направя в смес от розово и оранжево и си казвам, че това е този прасковен цвят, който е за годината за дракона според европейската традиция. Цвета на 2024. Слагам розово и допълвам с оранжево. Надявам се, че добре върви рисуването на вашите дракончета, тотемчета. Допълвам. Ето тук е подаръка. Подаръка, който ми носи 2024. Него. Подарък от светлина. Ти казвам, че вътрешна светлина, може би истина, може би сила да виждам правилния път, да вземам правилни решения. Искам малко ресурси. Когато добавям линии, вкарваме ресурси. Ето това ми харесва. Този подарък искам да му добавя линии. За да внеса повече разбиране за тях и идеи как да ги използвам. Да видим окото, какъв цвят да бъде. Може би лилаво. Някаква дълбочина и мъдрост, според мен, добавя лилавия цвят. Бих искала да гледам новата година през очите на мъдростта. То, според мен, освен разбиране и правилни решения, може би погледа през очите на мъдростта би ми дал толерантност, разбиране за другите гледни точки и по-добра комуникация. Защото когато разбираме по-добре гледната точка на другия, е доста по-вероятно да направим добра връзка с него, да вземем решение за общото благо. Ето, примерно, когато съм излязла леко, не знам дали се вижда на камерата, ако съм излязла леко от контура, мога, когато съм отцветявала, мога да очертая нова форма с маркера в тази зона. Явно е трябвало още малко обем. Така, в опашката няма цвят. Баланса. Баланса в живота. Допълваме и отцветяваме. Момент да си падне едното моливче, лилаво, още малко лилаво. Този елемент, според мен, е
рок. Направила съм го без остър ръб, но освен зъби, моят дракон ще има и рога. Защото друго, което е характерно за азиатските дракони, е, че те в поведението си имат някаква доза пакостливост. Дракона би ви направил трик, някакъв номер, което е, може би, част от тази природа на вкарване на нови идеи и нова енергия в различни ситуации. Така че да, дракон има и рога. И това не винаги е лошо. Може да донесе някаква нова идея и да създаде нови предпоставки. Също така, рогата плашат враговете. Дори не е нужно винаги да ги използваме като оръжие. Те могат да сплашат и да отдалечат от нас всичко, което не е за нас. Всякакви енергии и влияния, които биха били неблагоприятни. Така. Искам да разширя малко кръга на годината. Усещам, че е малък. Още неща могат да се случат тази година и да бъдат възможни за мен. Разширявам си и правя някакви допълнителни фигурки по ръба, които, както правихме в началната скица, могат да бъдат събития, които да се случат. Това е, може би, периода на есента и тук началото на лятото. Се надявам някакви интересни неща да успея да осъществя и да разширя своите представи за това какво мога да направя, какво може да ми се случи. Доста често имаме неща, които казваме, не, това не е за мен. Такива неща няма как да ми се случат. Те не са част от моя живот. И се ограничаваме. Когато са дошли като възможност, ето, те се опитват, Вселената все едно ни предлага те да бъдат част от нашия живот. Дали ще ги допуснем или не, това вече е наш избор. Хубаво е да пуснем линии от рисунката към ръба на листа, защото реално отвъд ръба на листа започва реалния живот. Листа свършва, започва реалността. И когато пуснем такива линии, ние свързваме това, което сме нарисували, директно с нашето ежедневие, директно с това, което се случва извън листа. Така, ето примерно сега с по-тънкия маркер искам да пусна линии от този подарък и от самото драконче, от неговия център на силата Хара към. И може би направо ще ги пусна до края на листа. Няма да се ограничавам само с годината. Искам малко да подчертая това слънце на възможностите и направо да го отсветя.
То се пада в зоната на устата на дракона. Вместо да огнедишещ, от устата на моят дракон излиза слънце, излиза истина. Може би от думите ми. Нека бъде така, нека думите, които изричам тази година, да бъдат само истината. Тоест по-лесно се живее, помислете си, ако говорим истината. Няма нужда да измисляме неща, които не са така. Истината може да не е съвсем удобна винаги за всички, но ще ни позволи да живеем по-автентично. Допълвам с още светлина. И моето усещане е, че искам кръга на годината ми, събитията, които ще се случат, също да започнат с този цвят на светлината. Като ръководени от... Вижте, всъщност това може да е абсолютно началото, това може да е днешното рисуване. Началото на този проект с дракончета. Една добра идея, която да продължи за мен през останалата част от годината. Ето, мога да си свържа. Хубаво да слагаме цвят в фон. Вижте къде може да сложите. Някъде, защото това е също връзка с реалността. И тук вече към периода на есента бих добавила оранжево към този кръг на годината, на късмета ми през тази година, като малко по-зрял период. Вече съм събрала някакъв опит от началото и вървя към по-добро разбиране. И много добре ми се слива вече с главичката на дракона и окото на мъдростта. Харесва ми да правя просто, особено днес, на това рисуване имам желание да правя по-свободен щрих, по-видим, по-забележим, защото сякаш искам да вкарам още линии. Штриха също създава линии. Така, от тази страна да видим. Искам енергия да вкарам към опашката. Защото опашката в момента смятам, че тя навигира полета на моите планове за тази година. Да видим. Ето такъв цвят не съм ползвала. Нещо за акцент да внеса опашчицата. И мога да не се ограничавам само с опашката, да вкарам този цвят и в фона. Нямам достатъчно линии. Добавям си. Ето, енергията, която идва от опашката, я изнасям от листа и я вкарвам в реалния живот. Стигайки до ръба. Малко светло-синьо. Лекота. Въздух. Буквално и преносно. Ето. Внасям. Във втората половина на годината. Тук влезе енергия. Даже мисля да се оставя в тази част бяло. В зоната, в която искам да заземя основата,
Това е охра, като също прилича на жълтото, но според мен внася повече земна енергия. Каквото и да правим, трябва да заземяваме. Така ще се чувстваме по-сигурни. Можем да летим в мечтите, но връзката с земята винаги помага. Нещата, които правим, проектите е добре да са на здрава основа. Ето, сега можем да си я нарисуваме. Така. Използвам по-смел штрих. Ще видим дали след като приключим нашето рисуване и аз ще си дам някакво време да преценя дали така ще го оставя или значително ще го умекотя по-късно. Така, да видим какъв ли цвят. Имам нужда тук от някакъв цвят, може би светлото синьо, лекотата. Лекотата, с която да ми се случват проектите тази година. Ето, искам да създам да се получи като поток от такава въздушна лека енергия през рисунката. И продължавам в предната и в задната част на този кръг. Пробвам си линейки. Как върви при вас? Надявам се добре. Успявате ли да догоните? Ако не, записа може да гледате по-късно. Ще го публикувам в групата. Как се чувствате физически? Не съм толкова ентусизирана. Усещам прилив на енергия от тези слънца тук. Толкова много жълто. Златно. Ето това е идея. Тези окраси по гръбчето, които подкрепят гръбнака на моят проект за тази година, на моят дракон. Мога да ви украся в жълто. Мога да си продължа още няколко такива към опашката. И точно както направих и с колелото на годината, от жълто те да преминат към оранжево с повече разбиране и повече енергия. Добавя. Така. Мога да кажа, че на този етап моят дракон е завършен. Добре. Надявам се и вашите да сте получили добре. Може да ги довършите по-късно. И да се завърти колелото на късмета. За вас тази година да е успешна, да е здрава и проектите ви да вървят добре. Дракона да е на ваша страна. Стихиите да са на ваша страна и да ви помагат на всички начинания. И да се настроим и ние нещата, които не можем да променяме, да ги приемаме. И да гледаме да се възползваме колкото можем от това, от всички възможности, всички промени, всички неща, които ни се случват ежедневно, много зависи от нашата настройка. Как ще ги възприемем? Като изпитания, като възможности, като подаръци от Вселената. Ето, дракон тук държи подаръка. И дали ще го приемем, как ще го приемем, това зависи от нас. Да търсим по-добро разбиране за това, което се случва. Някакво разбиране, което да ни е подходящо
и полезно. Как да приемаме даровете от Вселената. Как ще ги възприемем. Искам някакъв детайл тук на носленцето да направя. Точно си мислех, че да е хубаво да подчертаем носа, защото тази възможност да помиришем къде е късмета може да ни е много полезна. Понякога човек казва, тук ми мирише ми на нещо. Може да са на проблеми, но може и да е на късмет. Затова нека това шесто чувство като обоняние да ни следва тази година и да ни помага. Ето, дракончето, поне моето така се получи, що се води от това си чувство, от носленцето. Частта от рисунката, която отива най-напред при мен, се получи така. Така, то и време стана да приключваме. Благодаря много на всички, които се включиха. Надявам се да ви е харесало. Планирам още да рисуваме тази година. И следете в групата за следващите включвания за такива онлайн рисувания. Ще се радвам, ако имате възможност да пуснете после в групата какво се е получило при вас. Мога да ви дам коментари и напътствия. Въпреки че в този режим, в който сега рисуваме NeuroArt, всичко е позволено. Единствено може да помислим след това как можем да обогатим това, което вече сме направили. Иначе, както го усещаме, водейки се от естетическото си чувство, това е достатъчно. Освен да ви пожелая щастлива нова година и дракона на късмета, колелото на късмета да се въртят в вашата посока и да ви донесат много радости. Чао и до следващия път!